Народно читалище Съзнание 1926 година, град Белослав. Читалище Съзнание 1926 година, град Белослав, разполага с 22 400 тома и към него работят следните самодейни състави. Женски народен хор Станка Митева, фолклорна група Българка, група за автентичен фолклор Тракийка, група за стари градски песни Пей сърце, детски танцов състав, детска музикална школа и други. Читалището в Белослав е много активно и извършва много самодейна дейност, като форум за краеведи и етнографи, нестинарски танци, сирни заковезни, пресъздаване на обичая, всенароден излет с носия, излет заедно в ден, ден на Тракия, музикална програма, курсове по сладкарство за деца, посещение на фитнеса с инструктор, ден на четенето и много други. Те организатори на националният фестивал на Шевицата в Белослав, има представления и кинопрожекции.